Добре, записваме. Здравейте! Днес ще ви покажем няколко упражнения, които може да правите вкъщи, за да може да подобрим нашето каране на сноуборд. Тук съм с Алекс Атанасов, нашият кондиционен треньор, който ще ни разкаже първо каква е целта на упражненията, които ще покажем. Целта на упражненията ще е обща превенция от контузии, подобряване на спортното представяне, като вече самата тренировка ще се състои от няколко части. Ще има част, в която тренираме мобилност, ще има част, в която тренираме плиометрия и упражнения за коремното ядро, като по-късно ще разясним кое какво представлява, и третата част ще бъде силов елемент, в която ще има упражнения за долна част и за горна част. Добре, нека да започнем с първия сет от упражнения, така ли да го наречем? Да, с първия сет, първата част от тренировката, която ще бъде мобилност. Добре, нека само да наглася камерата и ти може да започнеш с първия набор от упражнения. Така, за първото упражнение лягате на земята по гръб, двата крака, завъртате ги на едната страна, след което на другата. Така правите 10 повторения на едната посока, 10 повторения на другата. Би го показали от другия ъгъл. 2-3 повторения, бавно, контролирано. Така. Добре, в какво се фокусираме докато правим това упражнение? С няколко думи. Фокусираме се да имаме максимален обхват на движение, което ще означава колената да докоснат пода от едната страна, след което от другата страна. Това е целта на упражнението. Тук използваме предимно тазобедрените стави и загравяме кръст. Подготвяме го за упражненията, които следват след това. Добре, благодаря ти. Давай към второто упражнение. Реално между първото и второто упражнение ние не правим почивка, нали така? Не правим почивка, директно преминаваме към второто упражнение. От следната позиция слагаме ръката зад врата, отваряме максимално гръдния кош, поглеждаме нагоре и връщаме в изходна позиция. Показваме от друг ъгъл. Окей, това го правим също колко пъти? Това го правим 10 повторения на страна. Така, и този комплекс от две упражнения, казахме, правим 3 пъти по двете упражнения, веднага едно след друго. Да. И между всяка двойка от упражнения правим каква почивка? Около 20-30 секунди. Добре. Тук няма нужда от много почивка, това начало правим ги бавно и концентрирано. Добре, кажи още веднъж какво печелим в тези упражнения и после може би да ни дадеш някаква прогресия, може би за хората, които са по-напреднали или след като правим известно време и ни станат лесни тези упражнения, как бихме могли да ги надградим? Значи с първото упражнение увеличаваме мобилността на таза, по-конкретно ротацията на двете страни. Второто упражнение е също за по-добра мобилност в горната част на тялото, предимно торакалната част, която е тук. Тя най-често се хваща от работа на компютъра и заседнал начин на живот. Тя ни помага при всички движения, в които има някакво завъртане от горната част. Движения, които по принцип ги има и в сноуборда. Какво ме пита след това? Как можем да ги да имаме прогресия, точно така. Значи за първото упражнение, прогресията за хората, които са по-гъвкави, е вместо да направим с двата крака, да е само с единия крак и да е по-изпълнат. От тук е така и вдигаме само максимално. Това е по-сложен вариант, като колкото по-изпълнете крака, толкова по-трудно става. Вече прогресията за второто упражнение е просто да се стремим хватане на движение да е по-голям. Тоест може с изпълната ръка да се протегне максимално и след това максимално отваряте.
Вече тук може да се използва допълнителна тежест, ако имате някаква малка гиричка по 1-2 кг и с нея да изпълнявате упражнението по същия начин. И тя ще ви помогне допълнително да ви увеличи обхвата на движение. Добре, благодаря ти.